Ето, искам да ви покажа кошера, който най-много харесвам през 2023 година като развитие, работа и продуктивност. В никакъв случай не е най-силното пчелно семейство. Работи на един многокорпусен корпус плодник и медище, което е от още един такъв корпус, и да дам блатов магазин. Това не е най-силното пчелно семейство. Ето тук, например, имам семейство с два LR корпуса и три магазина. Всичко е пълно с мед. Там имам на 4 LR корпуса, пълни от край до край с мед, но любимият ми е ето този, защото първо изобщо не показа намерение да се рои, после майката е бяла от 2021 година, но работи чудесно, нито засилва прекалено много семейството, нито го отслабва. И така кошер е в някаква хармония. Работи си, не се рои, много е кротък. Ето, слагам ръката, няма агресия, пипам ги тук по гръбчетата, по главичките, не жилят. От това пчелно семейство ще произвеждам следващата година майки за нуждите на моя пчелин. Ето, приятели, пълно запечатано, да ти е кеф да работиш с такъв кошер. Ето, гледайте за какво става дума. Долу корпуса, който е медовия LR корпус, също е запълнен и запечатан. Поздрав от дядо Божиновия пчелин!